Господин Купчев, съжалявате ли за това, че имахте реалния шанс, след като победахте, да спечелите трите точки? Преди малко един ваш колега ми каза, че не сме имали шансове за нищо. Само сме имали късмет да победем, тъй че не съжаляваме за нищо. Когато е минало, вече няма какво да съжаляваме. По време на матч трябваше да сме по-концентрирани. На какво отдавате това, че вашият отбор започна по-добре срещата? До 30-та минута бяхте, бих казал, по-стабилни от локомотив. Аз не бих казал до 30. Казал до края на половина. Концентрирани бяхме, но ако трябва да бъда обективен, мисля, че предишните ни мачове чисто футболно и игрово бяха по-добри, по-привлекателни дори за самите фенове. Не играхме много добре, но тактически стояхме добре и всеки се стремеше да се изпълнява задачите. От към зададени голови ситуации доволен ли сте? Не. Това, че пък Локомотив имаше няколко ситуации пред вашата врата, но пък не успяха там да... Там съм бъдеш... доволен, да. Да. Особено края на третата, доволен ли сте от спечелената точка тук? Не, след като сме имали възможност да спечелим повече, значи сме пропуснали нещо. И сме сбъркали нещо. Предполагам, сте прегледали ситуациите, които... Не. Нищо не съм прегледал, ама не ме питайте, ако намеквате няколко въпроса за това нещо, не ме питайте въобще. Моето мнение от доста време. То си е мое. Остава ли Берое в битката до следното място? Тия неща не мисля, че са най-важни за Берое в момента. Добре. Доста като го проблеми имаше. То се видя и непълна група. Така, имате ли надежда, че за следващия матч някой от контузенти ще е готов? И малко е, мисля, че двама или трима човека би трябвало да влезат. Ние по принцип изпитваме проблеми с това, че имаме малък кадър. Другото ме интересува повече обаче. Който и да се наложи да влезе или който влезе, на каквато и позицията е, се опитва да дава максимум. Окей, днес ставаха малко повече грешки, но имаше хора, които дори първи матч правяха, някои имаха няколко минути игра. Всеки се опитваше да спазва тактическа дисциплина и да помага на другия, но наистина имахме малко повече грешки от предишните мачове. Благодаря.